И здравейте, хора! Аз съм... Кой съм аз? Томи Звук! И сега ще снимаме клипче на Clash of Clans отново! Събрах 8 лайка. Това е много неочаквано за мен. И от 3 абоната станах на 7. Това е много добре. И хора, сега няма да е само такова. И аз преди малко атакувах. И сега ще ви покажа битката. Ето, имаше доста Dark Elixir, затова го атакувах. Ама ПКА-та. Ето ги мъжествените хокове. И добре. Хайде атакувайте хентесвата. Ето има и един дракон. И 2 ПКА-та за да заблажи. Хайде хокове. Да. И ето тук стушиха, има и малко уизарти. Давайте арчери, установижете това Баварен Кинг. Баварен Кинг, въса Баварен Кинг. Хайде в гръб с пекато. Хайде тази полшенка. Давайте. Хайде. Ето ги мъже, ето къде са пекатата, бе, ето ги. Двете пакета заедно, туршето града. Тук умират хоковете, за жалост. Да. Туршиха това и тяхното време дойде да умрат. Сега ще се надяваме на ПКА-то и този дракон, където е малко сакат. И така. Ето, докопаха повече до Dark Elixir. Да. Ето, хайде. Много хора, мерси за тези лайкове. Аз много съм щастлив. И ако е възможно на този епизод сега, който снимам, да получим пак 8 лайка, ще направя още един епизод. Но ако е възможно 10 лайка, аз направо ще се спукам от кеф. И така, хора, ето тук ПКА-то. Хайде ПКА. И да, хайде, довършим. Ако искате, си изтеклете Clash of Clans, дори да сте слаби, да се надяваме да ви излезе клана. Той е с 6000 купи. Всъщност с 7000 плюс мене, защото аз когато се включих. Около 7200, но има и един слаб. И така, окей, ще покажем още една битка. Ето тази. Тук обрах доста повече Dark Elixir, но тук е само с арчери. Гледайте колко много пари има този. Аз това направо беше голямо за мен нещо. Такова съм и с 500 000. Ама... Да. И ако се включите в клана, ще ви пращам каквото, например, ако сте играли вече и клан Кастъла ви е на, например, да кажем, на първи левел, на втори левел, ще ви пращам хилъри на втори или каквото поискате, уизарти на четвърти, арчери, каквото искате, великани. Да. Каквото искате, аз сега например, ако сега получа, ще направя най-якото атакуване. С 2 годзили, нали ги знаете, кеми големи да се каже, защото така е правилното произношение. И да, тук е възможно колкото е, тук има още малко 200 000. Да, тук ще сложа още малко. Не, те са свършили. Може ли? Тихо. И добре, хора, тук имам няколко деца около мен, затова има такива звуци. И добре, хора, и това беше за този клип. И до